Първият етап е преобразуване на душата в стабилна частица с висок енергиен заряд. Вторият етап е преобразуване на съзнанието. Съзнанието като инструмент на душата по пътя към съвършенството. Тъй като Вселената е свръхинтелигентен жив организъм, тя еволюира с невъобразими темпове. Ние като вселенско проявление също търпим еволюционно преобразование, осъзнато или не. Човешкото тяло играе ролята на органична капсула, в която божествената искра, душа, може да бъде съхранена, отглеждана, растяща и развиваща се. Дори не е нужно да правите каквото и да е било. Вярата и знанието за процеса на трансформиране е достатъчен способ. Позволете си да еволюирате и така трансформацията ще дойде сама. Защото Вселената ще усети, че вече сте готови и ще ви даде точно това, от което имате нужда. Павел Ивенци, на гости на Новото познание. За мнозина, може би, това е една голяма изненада. За нас, тримата в това студио, като че ли не е толкова голяма и ви предлагам да разкрием тайната на нашето запознаване. Здравейте, добре дошли. Здрасти. Първо, за нас е чест и удоволствие да сме ти гости. Добре и заварил. второ, да, много добър старт. Ще е един кратък разказ от Венци за това как точно сте се запознали, понеже ваша беше първата крачка. Тъй като сме се срещнали тук, за да обсъдим една интересна тема, която е новите млади и визуализиране на новото утре. Визуализирането като една много силна мисловна тактика, един много силен мисловен инструмент, всъщност се реализира в момента, в който аз конкретно си спомням момента, в който започнах да гледам вашите предавания, момент, в който изпитах неистова нужда от срещането на вас като човек, от който да почерпя знание и опит. Това беше момент, който беше комуникиран и с Павел и след един месец визуализиране на това желание, в Слатина, в моят прекрасен квартал, слизайки, приключвайки една от последните серии на Новото познание, която гледах в онзи момент, срещнах вас долу пред асансьора в собственият ми вход в Слатина, което беше олицетворение на това как, когато много силно искаш нещо, искрено, със съзидателна цел, без корист, успяваш да сбъднеш нещата по начина, по който си ги нарисува в главата си, дори да бъде малък, пожелан момент, пълен, с енергия. Наричам това нещо микромоменти на свръх съсредоточаване. Това се случва всъщност 2 дена след като сме си говорили с Венци нещо за вас, за предаването. Коментирали сме някакви теми, най-вероятно. 2 дена по-късно ми звъни и ми казва: знаеш кой срещнах сега в хода си? Стойчо Керев. Аз ще ви предложа нещо, тъй като ви чувствам много близки по дух, душа и съпричастност. Ви предлагам от тук до края на тази ни среща да си говорим на ти, за да я направим по-лесна. Най-накрая. Съвършено. Да. Това беше само за хората, за да вкараме възпитанието от субкултурата, в която съществуваме, но сме абсолютно съгласни да го направим. Така че, Стойчо, мисля, че това е този миг сега е един малък пример за всички хора, които са в момента в аудиторията на зрители, които са жадни за информация, която е до някаква степен по-истина от това, което се вижда 99% в информационните канали в 21 век. Е един малък пример за това как, когато решиш да използваш потенциалът на мозъка си за разлика от потенциалът на всички физически ресурси и технологии на 21 век, имаш много по-голям шанс за успешност да стигнеш до нещата, които купнеш, нещата, които искаш или истината, която заслужаваш да получиш в този живот. А визуализацията, за която започнахме да говорим, всъщност не е ли един позабравен процес през хилядолетията, към който ние сега някакси уж случайно се връщаме? Със сигурност. Даже аз не считам за късметли, защото ние в сферата на изкуството и по-конкретно музиката успяваме чрез текстовете си успяхме чрез текстовете си да стигнем до истината за визуализацията. Открихме в един хубав слънчев ден,
че всичко, което изпееш, се сбъдва в крайна сметка, защото то бива повтаряно много пъти си го представяш, накрая го споделяш с цялото информационно поле, с всички хора и фидбека, който те ти връщат по някакъв начин, случва нещата, които си изпял. Слушам те. Много пъти си спомням в скромният ми опит в университета, запознайки с философски тематики, да се изправям заедно с много колеги пред въпроса: какъв е смисълът на живота? Единственият извод, до който успях да стигна в този момент, заедно с групата, с която изучавахме тези казуси, беше, че всички ние фактически сме рецептори от езика на Господ, рецептори от езика на това информационно пространство, в което съществуваме. И в един момент, когато, както казва колегата, ти създадеш мисловен инструмент, който да подариш на хората със съзидателна цел, за да могат да го използват в битието си, те стават като катализатори на тази енергия и автоматично сбъдват в буквален смисъл и хубавото и лошото, което успееш да кажеш. Това беше момент, в който усетихме невероятната отговорност на силата на словото и на момент, в който ти по магичен начин успяваш да направиш едни магични резултати, които могат да се сравнят само с езотериката като наука на изследване. Словото наистина ли толкова много влияе днес, според теб? Словото, когато е заредено с енергия, което зависи вече от източника на словото. Но когато е заредено с енергия, е невероятно силно, влияе и наистина стига до места от човешкото съзнание, до които не може нищо друго да стигне, променя. Но вие сте от едно различно, по-младо поколение, за което се говори, че в него има промяна на ДНК кодировката. Дали се отнасяте към това като към някаква конспиративна теория или към някаква друга реалност? Знаеш, и тъй като истината е, че ние хората сме изтъкани от дуалистичност, от вътрешен конфликт, който в много ситуации се оказва, че е конфликт между две истини. Можем да стигнем до такъв мисловен експеримент, че младото поколение е заредено с информация от момента, в който излиза на предни позиции в това общество. Забелязваме деца, които са на невероятно скромна възраст, които имат идея за устройството на Вселената, на света, за много социални казуси, които са големи проблеми в обществото при зрелите хора в 21 век. Така че от така гледна точка сякаш виждаме едно поколение, което мина през поколението на Индиго, през деца, които сякаш им е вкарана флашка с информация, равностойна на информацията, която имаме ние като зрели хора на по 20, 30, 40 години. Това според мен е пример за това как тези деца имат нещо повече, нещо отворено към това всеобщо информационно пространство, което аз считам за Господ. Според мен интернет промени играта. Глобализацията и свързването на света ни докара до време, в което можем да сме абсолютно адекватно и актуално информирани за всичко случващо се по света. Това е свободата на информацията. Вече кой как я използва и точно какво търси е личен избор, но наблюдаваме невероятна амплитуда между най-умния и най-глупавия от обществото. Някакси границата се раздалечи. В момента най-умните хора са по-умни от когато и да е било в човешката история. Знаем повече за физиката, знаем повече за религията, знаем повече за химията, за всяка една сфера, от когато и да е било. От друга страна пък масата като че ли започва да е по-глупа в основите си. Не знам дали използвам точните епитети, умен и глупав. Може би да. Тласната към подобен тип. Така че интернет промени играта. Даде възможност масата да бъде контролирана, но даде и възможност, когато имаш желание и се събудиш, да изпъкнеш по начин, по който... Но музиката, особено изкуство, което вие правите, е едно от най-често използваните полета за манипулация на човешкото съзнание. Това е абсолютна истина. Вашия външен вид понякога заблуждава. Хората могат да ви наричат с най-различни обидни имена, но те да не познават вашата същност. И тогава идва това, което правите. Влиянието
и манипулирането на съзнанията. Как се отнасяш към това? Много, много сериозно, с много голяма отговорност, тъй като в момента, в който усещаш, че ти е поверена сила в този живот, усещайки закономерност между влиянието на много човешки съзнания, които са в много крехка възраст, голям процент. Друг процент пък са хора, които биха се вслушали поради факта, че ти си посланник на тази информация. Отговорността е неимоверно силна и там е момента, в който ти имаш право на избор. От коя страна на барикадата искаш да бъдеш? От онези хора, които искат да направят света с една идея малко по-добър, или онези хора, които искат да направят своя свят с една идея малко по-богат на сребролюбски ресурси. От тази гледна точка започнахме да инкрустираме заедно с Павел адски много неща между редовете, да го кажем по този начин. Защото човекът не е готов за един урок, ако няма нуждата от това да усъвършенства сам себе си. Не можеш да дадеш уроците на хората на сила, но можеш да го направиш подсъзнателно, за да могат да влезнат като троянски кон няколко мисли, които да посееш като семена в съзнанието на човека, чрез понятия, които не са чували, чрез понятия, които биха ги мотивирали, биха им светнали крушката за нещо малко по-различно. Това се случва и в този момент. Опитваме се да направим музиката така, че да бъде от баба до внуче. Да бъде и за най-семплия човек, и за най-сложния човек, да не мога да намери се. Имаше един много хубав филм с Леонардо Ди Каприо, Генезис, където сън в съня се влизаше там и това беше идеята, че посяваш една малка идея в подсъзнанието на човек, която после покълва, пораства и се превръща в случка и в нещо действително. Това е на което и ние разчитаме. Малка идея, посята в точния момент, която да покълне в нещо по-красиво. Новото познание има много голяма аудитория сред младите хора. Ако ви задам един въпрос в страни, какво ви накара да погледнете към този проект? При мен е едно малко изконно нещо, което винаги е горяло като пламък в същността ми. Това е самоопределението на мен като човек, стремежът ми към дадена цел. И тя е следната. Търсач на истината. Защото човешкият мозък е изключително силно способен да се самозаблуди в адски много понятия. В търсенето на истината винаги намираш единственото, освен истината, защото ти идват много повече въпроси, отколкото отговори, но това е стремежът. Да усъвършенстваш себе си и да направиш своята вътрешна вселена малко по-широка. Аз винаги съм имал афинитет към философското, към към по-виталното, към въпросите. Всъщност обичам да задавам въпроси, любопитен съм. Защо сме тук, откъде сме дошли, каква е мисията ни на този свят, знаем ли какво правим, изобщо в правилна посока ли се движим, няма ли да съжаляваме накрая. Търся си своите отговори, търся си всъщност пътя към щастието. Дори наскоро четох една много приятна книжка от Артур Шопенхауер, немски философ, който ме изненада. Изключително много ми пасна на вътрешното усещане. Той издига щастието на пиедестал като единствена задача наша на този свят. И по много интересен начин го беше представил като как се постига щастието. Ето защо здравето е толкова важно и защо е хубаво да си пазим опаковките, временните, с които сме дошли максимално здрави, защото не можеш да си щастлив болен. А щастието е висша цел. Тук идва момента, в който можем да споделим за едно изследване, което е изследване на учени от целия свят, стартирано преди около 80 години с мишки в такава експериментална среда, след което са използвани примати за това нещо и накрая направено изследване и с хора. Фактически биохимията в мозъкът на съществото изпитва най-силно отделяне на ендорфини, на химикали на щастието в моментът на търсене. Търсенето е изконно нещо за живия организъм. Не крайната цел, не това, което ще постигнеш, защото изследват биохимията и електрическите връзки в мозъка на мишката, на примата и на човекът в моментът на търсене, където ендорфинът е с 10 пъти по-силно. Пътят е не крайната цел. Да, е важно. Точно, именно. Предлагам ви да направим една кратка пауза и ще ви кажа една дума,
върху която ми се иска да поразсъждаваме заедно. Страхотно. Добре звучи. Пътят е синхроничността. Сблъсквате ли се с странни случайности и съвпадения, значи сте на прав път. Квантовият скок на съзнанието като понятие представлява мигновенно озаряване. Прехвърляш съзнанието си на по-висока вибрация. Този преход изисква огромен вътрешен заряд за разкъсване на мембраната, която разделя четвъртото от петото измерение. Там, където можеш с лекота да виждаш всичко, от кварк до мултивселенност, да проследиш вибрационните вълни от самото им зараждане до сливането им с безкрайността, където се разтварят в пространството и изчезват. И ако човек е следвал вселенските закони и принципи, съхранил е голям резерв от съзидателна енергия, преодолял и неутрализирал е всичките си досегашни кармични обременености, той може да получи одобрение за този скок. Моите специални гости, Павел и Венци. Благодаря ви, че намерихте време. Но обещах да ви кажа една дума. Ако затворите сега очи и ви кажа тази дума, искам да поразсъждаваме над нея. Реинкарнация. Един изключително интересен термин, който определя вече научно едно явление, което присъства като закономерност в всяка една съществуваща религия до 21 век при човека. Термин, който е вписан от каменни писания, от древността до последни нови пророци, които се появяват постоянно с нова информация. Прераждането, смяната на физическият аватар с друг физически аватар, но запазването на същността. Нещо, в което аз лично вярвам, нещо, в което смятам, че и двамата вярваме, защото има наличие на такъв потенциал, който е много по-голям от липсата му. И ако можехте да продължите този разказ, как бихте го продължили? Аз, понеже съм считам се за много практичен и прагматичен човек на логиката, на здравия разум, си определям така научно реинкарнацията. От какво сме направени, откъде идват атомите в нашето тяло, връщайки се най-назад, до самото начало, от ядрото на звезда. Какво става с нас след като умрем? Нали, какво случва с тези атоми? Къде биха отишли те евентуално един ден пак в ядрото на звезда? И от тази гледна точка си обяснявам сам за себе си как човек може да запази тези 21 грама, тази душа и само да я пренася между различни носители. Да, това е момент, в който мога да споделя и първият научен изследовател, който ме запозна с подобен термин. Това е Ернст Молдашев. Човекът, който прави експедиции в Тибет, първият учен, който присажда човешка ретина в човешкото око, като офталмолог и човек, който е наистина учен със звание, помагащ и променящ съдбите на адски много хора. Ернст Молдашев ме запозна с една много абстрактна теория, която много ме изненада в момент, в който бях на много крехка, деликатна възраст. Моментът, в който ти осъзнаваш, че има възможност на тази земя да има хора от предишни цивилизации, които да запазват същността си, за да могат да предават знания. Това е един механизъм за запазване на знанията. Тъй като знаем, че информацията е нещо лесно като загуба, но на теория би трябвало да е невъзможно за губене. Така че всяка една добре работеща система би трябвало да има бекъп. Както всеки един компютър има бекъп, така и компютърът на тази огромна съвършена вселена с точни пропорции, с точно позициониране на планетите в Слънчевата система до точното позициониране на 3,14 във всяко едно живо и съществуващо същество, било то с вибрация на камък до вибрация на ангелоподобно. Много съм разсъждавал в тази посока и виждам, че днес
новите поколения като че ли имат един променен ключ в своето ДНК, който им помага много по-бързо да влизат в такива разговори. С какво си обяснявате всичко това? Аз имам едно обяснение, което съм намерил през моята камбанария. Вселената е създадена, за да се самоусложнява и самоусъвършенства, самоосъзнавайки се. Ако това интуитивно понятие, което се създава в един човешки, в едно човешко съзнание, както е случая с мен, ако има още няколко човек, които биха потвърдили това нещо като своя лична истина, може би това ще е много по-близко като обяснение за това каква е причината и какъв е смисълът. Комплициране на фракталите, които са основна съставка на материята и антиматерията. Аз мисля, че в момента основната задача на човека, към която той не знае, че се стреми, но се стреми, е да създаде сам себе си. Мисля, че когато това се случи, ще дойде този момент на сингулярност за човечеството, в който вече съзнанието ще може да бъде качено на флашка. Нали, едва ли ще е на флашка, но образно казано да бъде качено на дигитален носител. Това е момента, в който... Или в кристал, или в кристален череп, или в нещо, което може би сме виждали и се чудим откъде. Там нататък вече нищо не би било същото в живота. Не би бил такъв, какъвто го познаваме. Както често се случва и при теб, в смисъл много от отговорите, които намираме в твоите предавания, в твоите гости и събеседници, с които се дискутират подобен тип теми, които са табу, можем да стигнем до извода, че еволюцията на съзнанието винаги идва от определени етапи. Осъзнаваме, че или е имало много по-развити цивилизации тук, на тази малка кръгла елипсовидна или квадратна планета, на която съществуваме, и че човешкото познание за Вселената е достигло и до много по-големи висоти и в архитектурен план, и в научен, и в астрономически дори, ако искаш да го погледнеш. Това е момент, в който имаме... да те оборя. Имаме спадове и възходи и падения. Всичко е в ясна, повтаряща се амплитуда, информационна и съществуваща. Демек, ако Вселената наистина вибрира, хората също би трябвало да вибрираме, защото голямото е пример за малкото и малкото винаги е пример за голямото. Нещата са свързани. Така че ние може би сме в подем, може би сме в нисък праг на интелектуална способност да си обясниме отговорът на този въпрос. Вие работите с инструменти, нали? Които се настройват. Да. Стараем се, да. Когато те не са настроени добре, те издават фалшив звук. Да. Точно Когато така. са настроени добре, те издават верния тон. Когато тонът на планетата е верен, а нашия личен е фалшив, тогава някой трябва да ни балансира. Mm-hmm. Как се отнасяте към интуицията? Интуицията е... Всичко това, което е свързано с подсъзнанието, каквото е интуицията, е нещо, което според мен трябва да се тренира и всеки трябва да търси и да опитва да развие. Защото подсъзнанието, тези отговори, които сякаш не даваш, ти я получаваш на готово с фише, са истината. Винаги. Не можеш да сбъркаш с такъв, доверявайки се на подсъзнанието си. Интуицията винаги е била най-добър приятел в лицето на много хора, които съм срещал и които са успешни и които са усещащи истинското и лъжовното, включително в хората от срещи и в света навсякъде около нас. Интуицията е според много от литературата, до която съм успял да се докосна, е най-силният мисловен инструмент. Това е връзката с това всеобщо информационно пространство. И колкото пъти сме си говорили с теб за интуицията, колкото пъти не сме провокирали разговори по телефона, за да се чуваме, ние винаги се срещаме, нали? Абсолютно верно. Аз има дни, в които просто се сещам за теб, приятелю, и знам, че ще те срещна, независимо по какъв начин, просто ще се сбъдне и се случва. А как да възпитаме това усещане? Може ли да бъде възпитано? Павел? Според мен може да бъде тренирано след като бъде веднъж открито.
човек трябва веднъж да усети интуицията си, да успее да се вслуша в гласа й, след което може да бъде тренирана, не по-скоро възпитана, като принципа на възпитанието на куче. Нали? Имаме два метода. Метода на поощряването и метода на наказанието. Ако винаги, когато интуицията ти проговори, ти я послушаш, по този начин я поощряваш и я караш тя отново и отново да се връща. В моментите, в които не се довериш, ще започнеш да обмисляш прекалено дълго, да я тъпчеш, да я режеш, тя спира да идва. Конфронтация с разума. И тук е момент, в който можем да разгледаме интуицията през една друга перцепция. Тя е да я погледнем като език, който или знания, което хората учим. Хората учиме право, учим математика, учиме физика, химия, учиме английски, испански, китайски и всякакъв език, който ни попадне, защото това е нова информация. Интуицията сама по себе си също е знание. Тя е едно по-висше, финно знание, метафизично знание, което трябва да се тренира и да се изучава, за да можеш да стигнеш до истинност в него. Но знаете ли, хората днес като че ли искат да бъдат по-материални, да слушат по-често разума си. За някой проект като Новото познание просто е губене на време. Къде тук е баланса между духовност, прагматичност, успех, ако щете дори? Да. Защо да не кажем и как се постига успех чрез визуализация или дали вие въобще имате такава идея? Първо за баланса, понеже това е, нали, Буда се оттеглил в медитация, за да открие големия отговор на тайната на живота. Нали. И медитацията му продължила 80 години. Когато се върнал, учениците му го попитали, нали, кажи ни, учителю, коя е тайната? Да, дай. А той е казал, тайната е в баланса. Нали, което е колкото е просто толкова и е сложно за осъзнаване. Всъщност е трудно за осъзнаване. Какво е баланса? Къде е баланса? Тук е момента, в който можем да допълним тази цялата картинка, като назовем интуицията. Ключа към портите на собственото самоосъзнаване, на работата върху себе си, на познанието към вътрешната ти вселена, портите към успеха, към това ти да си успешен. Има една наистина тясна закономерност, която е много интуитивна. Нещо, с което разума винаги егоистично, като жена, която иска да те притежава, а не просто да те обича. Ти казва, не, слушай мен. Докато интуицията е тази, която с един тих глас ти казва, знаеш какво, избери мен, ако искаш, но ако искаш, избери и грешния път. Тя не е на всяка цена. Всеки, който е на всяка цена в този живот, е в грешна пътека. Всъщност мисля, че всеки трябва да слуша интуицията си за това къде е неговия личен баланс. Ето защо тя е наистина толкова важна. И защо трябва да бъде поощрявана, възпитавана. Ето защо даже намирането на личен баланс, разбира се, е нещо, което може и да няма крайна цел. Може никога да не успееш да го постигнеш напълно. Утопия за постигане даже. Но тук отново се връщаме на това, че не е важна крайната цел, пътя. Стремежа. Изобщо стъпиш ли на тази пътека, търсенето на някакъв баланс, вече си в правилна посока. Дори преди секунди видях на един от кадрите, които сте свалили толкова мило, едно яки, което имаме и двамата, Rebel Without a Cause. Новото поколение, хората, които са с силна връзка към истиното, са сякаш поколение, което няма кауза, но са бунтовници на това, което заварват като готовност, като ментална готовност на хората, които посрещат сега, тук, в тези времена. Павел, Венци, много ви благодаря за това участие. Намасте. Най-смирено.